Не срещам Лас тази седмица, как ще ги букаме? Ми налага се, че иначе те ще ни спукат. Рибари и жатвари, готови ли сте за битка? Да! Екшън! Вай сеце, бе! Вай сеце, яко, бе! Николай аут! Моля ви се, бе! Моля ви се, дайте малко, бе! Ще бика ми работа тука! Край! Любо падна! Сега вече резултатът е изравнен. Тодор или Милен? Давайте, давайте! Край! Победа за рибарите! 7 победи нас. Друга нещо, грамотевица. Джери, ти много хубаво си помисли какво ще правиш тази вечер. Добре дошли край огъня. Джералдин, предлагам ти възможност да си купиш спокойствие, да си сигурна, че няма да си номинирана. Мисля, че ще откажа. Сигурна си, че искаш да рискуваш? Да. Любо, вие четиримата сте теглили клечки, кой да бъде номиниран тази вечер. Точно така, да. Сериозно ли е това? Абсолютно сериозно е, да. Доколкото разбирам, късата е при Тодор. Ти си първият номиниран тази седмица. Надявам се тази вечер да за тази седмица да ни е последния съвет. Утре стискаме зъби, им изяждаме предимството и си печелим играта. Какъв си най-рано буден, бе? Храната се слънчват, си, да. Тази сутрин се буди както обикновено първи. Аз по принцип си ставам рано. Събудих се с мисълта за днешната битка. Днеска е много важна битка, тъй като ако загубим, още един жатвар ще трябва да отиде на елиминации и евентуално да се изправи срещу мен. Трябва да се стягаме момчета и момичета. Трябва да задължително. Защото ако не се стегне днес, и за напред не стегнал днес. Не, ви казвам, че по принцип не е много основно, защото ако трябва още един човек да номинираме братле, утре сте пет или сме пет. Който ножа опира до кокала. Проблем. Който речи, че трябва да сме много мобилизирани днес. Ако стане така. Това е. Но то ние сега път сме вчера, следно на семейство, всички бяхме толкова мобилизирани, толкова искахме да се... Не знам какво ми кута наистина. Да, но днеска вече залогът е наистина голям. Очаквам аз да бъда следващия номиниран, ако се стигне до такава ситуация. Влади и Любо искат да избутат Джери доколкото се може по-напреде. Защото нали, там нещо да е пример за малките, еди какво си, еди що си. Тя наистина е много готин човек и наистина е много добър човек. Обаче, ако има такова място, тя трябва да си го заслужи. Смисъл, трябва да си извоюва място, не да й бъде подарено. Всички трябва да мислим с... Позитивна мисъл към тази битка трябва да сме. Не, тази битка трябва да сме с мисъл, че не мога да загубим. Не направо, задължително. Не, не. Просто абсурд. Чули вселена. Изобщо не ме интересува кой иска да чува, да не чува, но не може да загуби. Не може, наистина не може. Не може да си го позволим. Не може да си го позволим просто. Стратегически е по-добре днес да спечелим тази битка и Тодор да се изправи срещу някой от рибарите. Защото ако се изправи срещу някой от жатварите, това най-вероятно ще е Джери. Тя е силно застрашена, а следващата седмица това ще съм аз. Много мислих как ги извъртяха нещата между другото с нощи и момчетата. Много no, yes. Не им е честа работата на мъжете, само да ти кажа. Защо теглиха клечки и поеха отговорност за племето само мъжете и се отцепиха? При положение, че сме цяло племе, защо не участвахме в това поемане на отговорност и ние? Работите са много по-дълбоки, само да ти кажа. Започвам да очаквам и саботаж в играта. Откровено казвам. Преди призвола на събитията. Ага. Аз не знам. За някои хора ще е изгодно да загубим тази битка. Тя има най-много жълтици в племето и ще е първият човек на мушката на Тодор, за да вземе той грошовете, ако победи и евентуално трябва да се изправи срещу свой съплеменник.
Аз го познавам. Определено не е героят, за който се представя. Аз не мога да си обясня, брат. Как може... Ти, ай, ти ме разбираш. Да, другите не знам ли ме разбират толкова. Как може тия да ни бият палячовци? Обясни ми как може тия да ни... Те не са влизали в час по физическо, бе, върте. То в час по физическо на народна топка сте ги избирали последни. Няма, брат, аз ще кажа. Рибарите бяха много слаби, разбираш. Там в момента няма рибари, има само овци. Ама то няма значение, ние овците ги думкахме. Да, бе, така е, обаче те запълниха празните дупки на, на рибарите, разбираш. И станаха малко по-силни, отколкото трябва да са. Ама и ние сме много комплексни, човек. Не мога наистина, ако намирах някакъв проблем, ако намирах нещо, за което да се хвана, щях да го изкоментирам, щяхме да го промениме и щяхме да печелим. Обаче не е така. Просто. Всеки път много малко ни не достига. Ама ще съборим мъжката, аз съм сигурен. Че играме, как? Ние ако вземем днеска още една победа и станат 8, те накрая ще се отдадат в ръката тия хора. Имаме много така добри предпоставки. Ние в момента в този състав наистина сме по-силни, отколкото бяхме ние с овците тогава. Сега имаме за всяко едно нещо, което се падне, имаш хора къде да го поема. И на пъзели в момента сме по-добри, и чисто физически сме по-добри. Обаче, виж, жетварите се апгрейднаха. Смисъл такъв, че вземайки овци, сега Тошко, Ваня, да, те са слаби. При жетварите в момента наистина са останали много, много силни играчи. И стратегически ще е много важно да пратим отново двама жетвари един срещу друг. Най-лошия вариант не иска да попадне, не? Трябва да ходим на съвет. Аз забрах, че съществуват тия съвети между живота. Тук последните две седмици изобщо не съм си и помислил, че може да стигне до съвет. Ама изобщо. Аз лично за мен още не съм си направил финално решение, но... На мен лично вече ще ми е много трудно да си взема решението, кое да номинирам. В началото, като дойдох, нали си имах... Се оботев човека, беше не страшно. Не смисъл и за Катя си имах едно ново, да. Понеже ни още отпри това. Изобщо не искаме да е в нашия отбор. Но да. Сега има промяна. Определено се вижда как и тя опитва да се промени. Поведението на Катя определено е малко по-различно от това, което беше на реката. По-обрана е. Но не смятам, че тя има желание да се променя. Поведението на Катя ще... Не, не променливо. В момента е само за мен за Йоланка. Еми според мен и не само. Основно е заради Йоана, но и може би иска да пренасочи нашия вод към Ники. Абе, аз не вярвах, че Катя може да се промени, ама... Има подобрение, със сигурност. Има подобрение, да. Лечи се, че се стиска, обаче Евала, че се стиска, защото тя преди да, и това не правиш. Просто тя се такъв характер. Все едно се зарежда с конфликтите. Mm. Търси интригата. Но определено в момента може да захапе на много пъти, но го задържа. На нея това не се отразява добре, поне според мен. Просто си я чакаме в един момент пак да се избухне, но като цяло наистина има промяна от към сдържане. Защото видимо се сдържа, но не вярвам да е за постоянно. И нямам търпение да видя тая битка утре. Елиминация. Много ми е интересно, кой ще е. Кой искаш ти да падне? Ясно е, че ще е рибар, няма какво те питам. Ама кой искаш? Искам някой рибарче. Нямам без значение, братле, да ме. Нямам конкретен фаворит, срещу кой искам да се изправя. Може би срещу Катито. Да изслужа гафера на остата един веднъж да винаги батеш. Аз без това не обръщам внимание. Тя там стои си бръщоле и нещо мазваш, ти даже не чум. Тя е кикезе, знаеш какво значи? Не. Кожа кост си излова, брат. Катито просто си покажа, че няма място в този формат. Това, че можеш да решаваш не пъзели, не значи, че си някакъв приоритет за подражание тук и така нататък.
Тя само, братле, само да чувам отстрани. Само си викам на къл. Бе, това змия. Там се скри. Ай, стой, едно. Ах, мамицка. Това беше пепелянка туш. Ай, не е, бе. Да, бе, 100% съм сигурен, брат. Тъкмо, докато говорих за Екатерина и се появи пепелянка, бате. Аз съм про... Смятате и за каква енергия става въпрос. Това си беше пепелянка, брат. Аз се видях тромбоидите на гърба. Бе си маничка. Маничка, точно ти пепелянки са точно такива, брат. И как ще да я фана? За опашката. Дай си бегаме към кемпа. Хора, отиваме днеска. Макс Демич. Това ще бъде нашия мач. Усмичка да направим. Да. Поставихме си го за цел. На крачка сме. Една крачка, да. Така, че... да го постигнем. Аре да се почивам утре. Айде, ходим да ги... Почивка! Всички знаем колко е важна тази битка. Ние имаме предимство, трябва да изгледнем така се едно, че нямаме. Да направим една втора перфектна седмица. И жатварите от тук натък се оправят. Аре, аре, машини! Една изненада. Айде, да. Айде, изненада! Да покажа малко, моля. Едно, две, три, жатвари! Настройката е единствено отиваме за победа. Вече какво ще стане, не мога да кажа. Надявам се този път да имаме малко повече късмет, да духне вятъра в наша полза, маничко. Михайло, капитане, повеждай хорото. Хваниш ли се? Да, готови ли сте? Да! Винаги! Айде! Днеска е много важна битка, на всяка цена трябва да победим, дори да ни коства кожата по ръцете и краката, трябва да се оставим там. Трябва, ако трябва да се оставим и единия крайник, където се казва, за да може да спечелим, защото иначе губим истински крайник от отбора, което наистина е доста тежко. Рибари, жатвари, добре дошли на арената! Днешната битка ще определи втория номиниран тази седмица. Невредими могат да излязат единствено рибарите, но само ако я спечелят. Тогава те ще получат спасителния тотем на SDI. Той ще им донесе сигурност до следващата седмица. Ще гарантира безопасността им и ще запази племето цяло. Рибари, жатвари! Днешната битка ще бъде изключително тежка. Тя ще изисква сила, бързи реакции, тактика, ловкост. Почти всички качества, които битките до момента са изваждали на показ от вас. Жатвари, имате 7 поредни загуби. Влезнали сте в ужасяващ цикъл. Срамен и пагубен. Загубите ли и днес, ще отпадне още някой от вас. И ще останете 5 срещу 7. Това е крайъгълният камък в историята на вашето племе. Предимството на рибарите ще е категорично. И числено, и психологическо. А вие ще сте смазани. Вайс, готови ли сте да спрете тази черна прокоба? Няма какво да се коментира това нещо. Ние сме готови още от самото начало. 7 загуби казват друго. Любо, имате ли стратегия за днешната игра? Намерихте ли къде са вашите пробойни? Анализирали сме си грешките, така че се надявам да успеем да ги поправим в днешната игра, да покажем повече воля, повече хъс за победа, защото наистина битката ще бъде доста тежка. Ние сме се изцедили доста на реката, силите са ни на предела, така че тук ще трябва да покажем доста силен характер и воля за победа. Чудомир, по твое капитанство рибарите нижат победа след победа. Очакваш ли същото и днес? Племето на рибарите отдавна се превърна в племето на канибалите. Очаквам днес да победим отново.
това прозвуча категорично. Жатвари, време е да мобилизирате всичките си сили. Да извадите и последната капка от енергията, която имате. Да потърсите помощ дори от свръхестественото. Племена, свещеният скарабей е един от най-силните символи на Древен Египет. Смятан за носител на мощна положителна енергия. Вярвало се, че лекува и предпазва. Символизира живота и изобразява безсмъртието. Така както той търкаля своето топче Тор, се е смятал, че и богът Слънце Амон-Ра се е предвижвал по небосклона. Днес, с техниката на скарабея, вие имате възможност да се предвижите нагоре или да потънете трагично в земята. А ето и правилата. Тази огромна топка е целият ваш свят в момента. Тя трябва да се озове във вратата с ваш цвят. Играете един срещу друг. Стартирате едновременно по сигнал. Тичате до топката и оттам започва борбата. Който успее да вкара топката във вратата, печели точка. Племето, което спечели 7 точки, се спасява от номинации. Жатвари, вие сте шестима. Всеки един от вас трябва да играе два пъти. Никой не може да играе втори път, преди всеки от племето да е излязъл поне веднъж. Рибари, вие сте с човек повече и трябва да изберете кой от вас няма да участва в днешната битка. Победата на Чудомир над Владислав в капитанската битка осигури сериозно предимство за рибарите в днешната игра. Те започват с точка преднина. Имате 5 минути да набележите стратегиите си. Може да извадим жена. Да. Тъй като сме с човек повече, не трябва да изключим един човек. Естествено, че ти изключим най-слабия в нашото племе според игата. Това беше Катерина. И аз от двете, честно казвам, че Йоланка е малко по-силна. Беше нечестно и неконсултирано решение. Аз съм дошла тук да играя, не да гледам отстрани. Искам аргументи и доводи. А не Катя е. Ние четиримата, срещу който да изгледам, ще е тегаво. Така че трудно ще мога да кажем кой срещу кой би имал повече шансове и така. Тук те имат огромно предимство, имат една точка преднина. Имат един човек повече, ще могат да изкарат някой, който е слаб. Просто тая игра е много ще ни е трудна. Трябва да измислим някаква много добра стратегия, така че да вземем сигурни точки, да дадем точки. Просто трябва да имаме много воля, защото физически няма как да ги наделим. Така че трябва да е просто борба. Хитрост, ако може да вкараме. Стратегията ни е срещу силните играчи да изправяме момиче, за да може после да вземеме точки от момчетата, които не са толкова масивни. Ние сме тук аутсайдерите, така че от тук мога да тръгнем нагоре. Ние сме аутсайдерите, така че няма какво да губим. Да. Играем само да губим. Няма, това е положение. Трябва да играем какво? Няма да се предаваме, не сме нещо тук да се предаваме. Рибари, жатвари! Готови ли сте за битка? Да! Рибари, кой от вас няма да участва? Екатерина, вие решихте да извадите една от жените. Това означава, че ще пуснете срещу една от жените на жатварите. Мъж, така ли? Да. Тодоре, какво мислиш за това решение на рибарите? Е, така бих направил. За мен рибарите отново показаха признак на страх или на някакъв вид стратегия от тяхна страна. Никакъв фейрплей. Въобще не помислиха евентуално, че трябва да оставят две момичета, да се изправят момичета срещу момичета и ние да се изправим един срещу друг като мъже. Те се бяха решили просто да играят стратегически и да вземат по по-лесен начин точки. Няма сърце! Ти би ли постъпил така? Никога. Защото не е спортсменско първото, което е и няма как да сравни силата на една жена с на един мъж. Той многократно е показвал кой спортсмен е. Ваня, страх ли те, че ще трябва да излезеш срещу някой от рибарите? Категорично не. Готова съм да изляза срещу всеки един от тях. Джералдин, ти как оценяваш решението на рибарите да остават мъж срещу жена? Аз лично за себе си смятам, че
Това си е абсолютно тяхно решение, не мога да им се бъркам. Лично аз съм излизала доста пъти срещу мъже, даже съм ги побеждавала, така че въобще не се притесням да изляза срещу мъж. Рибари! Кой от вас излиза на първи пост? Милен. Жатвари, кого ще изправите срещу Милен? Ваня. Ваня. Хайде да се доволни. Каква е тази тактика? Стратегически знаехме, че аз съм човекът, който ще опипа почвата още в началото. Знаехме, че трябва някоя от жените да излезе срещу мъж и затова просто искахме да жертваме тази точка срещу най-тежкия, именно Милен. Бях готова да дам тази жертва и поради тази причина излязох. Милен срещу Ваня. Миленка нежно и с финес. Готови! Екшън! Дай, Миленски! Милен играе само с една ръка. Ваня обаче е твърдо решена да не му остава победата. Доста ще е трудно на Ваня срещу най-едрия от рибарите. Пази краката, Ваня! Но просто тактиката на жатварите е такава. Те са решили първата точка да я загубят така или иначе. А след това да се борят мъж срещу мъж. Милен приближава вратата заедно с Ваня. Няма никакъв проблем в това да я изтегли. Внимавайте да не се контузите! Николай, пази се пак сега, не е? Не, той много внимава, брат. Аз съм играл с него, много ги пази. Милен се приближава до гол линията. И това е първа точка! Край! 2-0! Съберете се бързо. Без ръкавица. Захватът е много лесен. Не се пързаме, без ръкавица е много по-добре. Стратегията на жатварите за този първи цикъл от рундове се оказа по-добра от нашата. По този начин директно Ваня ме елиминира като силен играч и някой от тяхното племе от силните им мъже вече имаше шанс да направи обратната точка. Рибари, жатвари! Готови ли сте за втори рунд? Да! Да. Жатвари, кой от вас играе? Влади. Влади! Аре, Влади! Рибари, кого изпращате срещу Влади? Лазаринов. Лазаринов? Да. Аре, Лазаринка! Айде, панкър. Готови! Екшън! Лазаринов стига първи. Влади започва също да тегли, да видим. Тук тактиката е много важна. Също така и издръжливостта. Лазаринка, дишай само дълбоко, брат, дишай! Който първи загуби физическите си сили, ще се предаде. Точно така, браво, Влади! Браво! Давай, дърпа, Влади, браво! За момента никой не успява да надделее, да издърпа топката. Браво, Ники! Дай! Може би това е стратегията и на двамата, просто да добутат топката до вратата и след това да започнат атака. Дай, Ники! Ако единия падне, ще стане лесна плячка за другия. Решение на всичко, Влади, да вземе една точка за жатварите. Лазаринов обаче не е готов да се откаже. Сякаш Влади взема предимство, вижте. Успял да се промъкне, дори успял да отмъкне едната ръкавица на Лазаринов. Изглежда тактиката на Владислав беше да избори Лазаринов и сякаш успява. Топката се приближава все повече до жълтата врата. А жатварите се приближават сякаш до първата си точка. Ще успее ли Влади да направи резултата 2-1? Дай, ще си ряз! Ряз! Много по-близо е топката до жълтата врата, отколкото до синята. Но погледнете какво прави Лазаринов. Контратака на Лазаринов. Влади се ориентира, опитва се да върне топката обратно. Браво, браво, браво! Атака, Влади силово се опитва да изтегли топката с Лазаринов. Дали ще успее да се пак? Да, Лазаринка! Може би ще се опита да го изтегли, а не да го избута.
Лазаринов обаче само чака тази възможност, за да може да путне топката към синята врата. Какво прави Влади? Влади, тегли топката, ще успее ли? Ще стигнат ли силите на Лазаринов? Просто е решен, вижте. Влади почти е на гол линията. Но Лазаринов се е законтрил. Контратака, дай, контра! Дай! Влади отново завърта. Започва да тегли, толкова е близо. Влади пада на голията. Добре ли си, Влади? Лекар! Гредата е топката му остана голата. Не. В един от случаите, когато бях близко до точката, до нашата врата, Лазаринов извъртя топката, аз изгубих баланс и главата ми попадна между топката и гредата. Наистина, доста неприятен удар. Надявам се да мога да продължа срещата и след него. Добре съм. От битката ми с Лазаринов наистина имам много щети. Ръцете са ми целите в невероятни мазоли. Едното ми коляно е подуто, главата ми се мая леко, но се надяваме, че това с главата ще отмие. Окей ли си? Да. Няма да се предам каквото и да става и ще продължа битката. Влади, готов ли си да продължиш? Готов съм, защото тази точка е необходима за отбора ми и ще дам всичко. Дори да остана тук на арената. Готови! Айде, разумно. Екшън! Лазаринов ще стигне първи определено. Дай, Влади! Ники! Лазаринов! Въпреки контузията, Влади е решил да даде всичко. Решил е да вземе тази точка. Върти, върти, върти! И продължава да бута навътре. Ако трябва с Лазаринов във вратата. Дръж, Лазаринов! Влади, дай на тласъци! На тласъци да го изкараш от равновесие! Дай ряд! Лазаринов не може да се подпираш на вратата. Влади, клани ниско долу и върти наляво, бързо! Дръж, Ники! Върти, върти, върти! Браво! Страхотно разместване! Вдигнаха топката във въздуха! Искаха, Ники, завърти го! Дай ряз! Сантиметри! Да няма вече сили за ряз. Сантиметри, дали ще успеем? Дай, дай, дай сега! Дай го! Дай го! Лазаринов по някакъв начин успява да се пребори, но... Точка! Край! Точка за жътварите! Наистина много тежка битка, спечелих я с кръв и пот. Надявам се това да мотивира отбора, за да вземем тази битка до края. След тази невероятна битка, Влади донесе първата точка на жътварите. 2-1. Рибари, кой излиза от вас в трети рунд? Йоана. Жътвари, кого изпращате срещу Йоана? Тодор. Браво, Тоши! Доста интересна тактика! Тодор и Йоана! Готови! Екшън! Тодор определено ще стигне първи. Да видим дали ще успее да добутат. Но Йоана се впуска и спира устрема на Тодор към жълтата врата. Доста добре успя също с Йоана да измести траекторията. Но силата на Тодор е просто много голяма. Йоана пада, отново се вкопчва. Тодор е готов да вкара топката дори с Йоана, ако трябва. Издърпа я. Пазете се! Край! Точка за жътварите! Добре ли си? Да, да. С Йоана би беше доста лека битката. Тя е мъжко момиче, играе мъжката. Дърпа доста здраво, но да все пак не може да сравним мъжката сила с женската. И на мен ми е изключително лесно да издърпам топката в нашата врата. Резултатът е изравнен. 2-2. Срам ме. Жътвари, кой е следващият?
Аз ще взе, дай. Вайс. Вайс! Рибари, кого ще пратите срещу Вайс? Боби. Борислав. Вайс, Борислав. Готови! Екшън! Давай, Боби! Боби, какъв спринт? Боби май ще стигне първи. Оу! Опитаха се да използват инерцията, която бяха набрали. И сега започва доста зловеща битка. Прихващай! Че връзко прихващай! Борислав много силно тегли, а Вайс просто сяда на земята. Сменя посоките. Вайс контратакува. Успя да си спечели метъра, успя да извади топката от синята врата. А погледнете какво прави сега. Просто застава пред Борислав. Давай, давай, давай! Дръж, Боби! Много важен момент. Кой каква позиция ще избере, за да може да запрати топката във вратата. Вайс опитва захват отдолу. Не позволява на Борислав да стигне до топката. Борислав прави гмуркане. Давай, Боби! Айде, Волче! Браво, бе, браво! Боби прави вираж. Минава от другата страна. Вайс е много близо. Блъска се вратата. Боби пада във вратата. Топката приближава все повече и повече. Вайс тегли. И да видим дали ще имаме. Край! Точка за жатварите! Бобката е много натренирано момче. Як е много, особено сега както е нахранен на резиденцията. Докато бутахме в самото начало, така тръгна с някаква хубава стратегия. Обаче като му дадох малко повече отпор и почнах да влизам в него, да му преча на захвата, ми беше ясно изхода на срещата. Какъв обрат за жатварите? От 0 на 2 до 3 на 2 след тази точка на Вайс. Рибари, кой е следващия от вас? Николай. Николай. Жатвари. Любо. Николай, Любо. Готови. Екшън. Дами, Ники. Много бързи са и двамата. Почти едновременно стигнаха до кълбото. И сега започва зловеща битка. Катерина, усуквай! Браво, Ники! Давай, Ники! Николай като че има предимство. Катерина, Ники! Но Любо доста бързо се съвзе. Смея постоянно, прихващай, Любе! Браво, Ники! Давай, Ники! И все пак кълбото бавно приближава към синята врата. Давай, Ники! Страхотна тактика е избрал Николай. Толкова е близо до точката, Николай! С клонка! Ще успее ли Любо да изтегли последни напани? Давай! Браво! Любомир тотално сменя траекторията. Опитва се някак да извади топката. Ето, погледнете! Изважда я извън пределите на вратата. Но Николай е решен да я върне обратно. Дишай! Посвършиха батериите, имат нужда от малко почивка. Браво, Любо! Давай, Ники! Адам, пусти се. Брейк! Топката остава на място. Вие отивате на начална позиция. Ей, Ники се измори, изпока патроните. Изпока патроните, ако го изчаква, още мъничко ще го вземе. Добре, измори се. Малко му остава. Ники, дишай, брат, дишай. Любе? Това беше. Готови! Екшън! Давай, Ники! Давай, давай, давай! А, така! Подпирай, Любе! Само подпирай! Давай, Ники! Ще му помогнат ли килограмите майонеза, които изяде? Или все пак Любо е запазил нещо от силата си? Без значение, че толкова време вече е на дивата река. Давай, Ники! Давай, давай, Любо! Успява все пак Любо някак си да откопчи топката и започва да я бута към жълтата врата. Браво, Любо! Сантиметър по сантиметър
Любо приближава кълбото. Браво, Любо! Към жълтата врата. Браво, Любо! Браво, момче! Погледнете какво прави Любо. И двамата падат на земята. Сега кой първи ще стане и ще успее да измъкне? Не, не лягай по земята. Николай, внимавай, пази го! Стой! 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 Е, не, човек, това ме е болното рамо! Той бръкна да я фане отвътре. Не трябваше да бърка. Имаше едно много важно правило в играта, това беше да не си вкарваме ръцете вътре по сферите. Любо, понеже видя, че вече съм до вратата, хвана сферата отвътре и си подмуши ръката и помисли, че това ще му ще стане по-добре за него. То в същото време се оказа по-зле. Всеки тук от всички играчи можеше да се мушне вътре в сферата и става по-лесно, но това не е идеята. Когато някой те напъне ръката ти е вътре, може да стане беля. Затова имаше и стоп. Любак, мисли къде ги вкарваш тия ръце, защото... А? Не да ги вкарва толкова дълбоко, брато, че... Ще остане рамото там. Сгубите равновесие, брат. Ще остане рамото там, брат. Направо как го сука, викам край, извади му рамото. Рамото в момента ми е добре, но при определени движения точно тази травма се обажда. В никакъв случай не го виня. В момент на адреналин е абсолютно нормално, той иска да направи точка. Просто моя беше грешката, че изгубих баланс и паднах пред топка. Любомир, Николай, повестата! Екшън! Давай, Ники, тихи, тихи, давай, Мошко! Решителен момент! Давай. Ще успее давай, Николай първи да пъхне топката! Готов, готов! Гол! Точка за рибарите! Браво, Ники! Резултатът отново е изравнен! 3-3! Време е за следващия рунд! Единствените, които още не са минавали по трасето! Джералдин и Чудомир. Виждам, че на линията застава Джери. И направо ми се къса сърцето, като знам какво трябва да му причиня на това момиче. Не излизаш да му вземеш само да му дадеш точка? Да, за да много смеша, да. Колкото можеш повече. Знам. Напъни го, яко искам. Ще го напъна. Аз игра за точка, пък по-то да. Готови! Екшън! Веве, Кинг Конг, как бягат си? Още един неравностоен двобой. Кинг Конг е бил футболист цял живот зад. Леко! Пази се, Дже! Пази я! Пазете се! Леко, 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 Чудо! Чудомир просто е решил да вкара топката с Джералдин, ако е необходимо. Силата на Чудомир е просто несравнима с тази на Джералдин, но тя пак не му се дава. Мини от другата страна и я дръпни просто. Нейното желание и воля са това, което за сега спира точката. Сантиметри разделят рибарите от поредната им точка. Край! Браво, Чудо! Точка за рибарите! Опитвам се да бъда максимално нежен, но... В крайна сметка, пак я сурках по земята. Добре ли са? Да, бе, добре. Добре ли? Не, не, супер съм. Резултатът е 4-3 за рибарите. Рибари, жатвари! Започва второ преминаване. Рибари, кой излиза от вас? Йоана. Йоана. Влади, можеш ли да вземеш точка с Йоана? Но. Жатвари, кого ще изправите срещу Йоана? Влади. Да знаеш, че няма да е лесно пак. Ако се почувстваш зле, не ти покача момиче, брат. Ми говорите после за сподротменството, ви майката на всичките, ей, мизерници, гнусни. Йоана, да. Владислав, готови! Екшън! Влади ще стигне първи. Да видим каква ще бъде тактиката. Дърпай! Йоана се опитва да задържи топката. За контрица! Но Влади тегли кълбото към жълтата врата. Това изглежда като един от онези предопределени двобои.
Двата отбора хитруват и измислят една и съща тактика. Изпращат мъже срещу жени. Доста близо изглежда топката до жълтата врата. Йоанна с всички сили се опитва да спре четвъртата точка за жетварите. Сантиметри делят Влади от успеха. Вътре. И край! Още една бърза точка за жетварите. Резултатът е равен отново. 4 на 4. Хора, стратегически в момента имаме преимущество. Абсолютно. Така че борите се с зъби и ногти. Всяка точка ни е много важна. Да. Можете. Три точки ни дядо за победа, нали? Да. Жатвари! Кой от вас излиза? Аз. Любо! Рибари, кого изпращате срещу него? Боби. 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 Бе само пази раунта, ей. Бобсън, твоя е тая, можеш. Трябва да я вземеш. Бобсъне, твоя е, бате. Борислав, Любомир! Готови! Екшън! Давай, Боби, давай! Давай, давай, давай! Любо ще стигне първи. Браво! Не! Любо, не се бай долу, Любо! Леко! Любо, пак се заклещи. Любо, не се бай! Катери! Катери, бе! Пускай, пускай! Прихващай в ръце! Страхотна атака! Дай! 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 Край! Страхотна! Браво, бе! Рибарите отново побеждат! Пета точка за тях! 5 на 4! Много ме яд и се извинявам на моето племе, че не успях да покажа максимума в тази битка. Контузията ми по никакъв начин не ме оправдава. Трябваше просто да дам повече дори отколкото мога. За съжаление не успях и това ми загуби точката. Две точки делят рибарите от победата. Рибари! Кой излиза на арената от вашия отбор? Милен. Милен. Жафари. Тодор. Тодор. Тодор, Милен. Готови. Екшън. Тодор ще стигне първи до топката. Да видим каква тактика ще приложи. По-лек е Тодор. Браво, бе. Давай, Милене. Но Милен е невероятно силен. Погледнете. Той е готов да занесе топката, ако трябва с Тодор. Той е готов! С сигурни стъпки, с сантиметри се приближава към синята врата. Тодор обаче отклонява траекторията на топката. Браво, бе, Тодор! Успя като пупъл да я изкара навън. Дай! Дай, дай! Нова тактика. Пристъпи го, пристъпи го! Е, той пристъпил върху него. Отново я изкарва Тодор. Но Милен не е съгласен с това и край! Браво! Браво! Невероятна битка! Какъв мъжки двубой! В силова битка определено имам предимство спрямо Тодор. По-тежък съм от него и по-силен съм от него. Той е много комплексен играч, но когато става въпрос за груба сила, определено аз съм печеливши. След този невероятен мъжки сблъсък, нова точка за рибарите! 6 на 4! Една точка! Дели рибарите от 8-ма поредна победа! Много важен избор за жетварите! Вайс излиза на арената! Срещу него е Чудомир! Решителен момент! Чудомир! Вайс! Готови! Екшън! Давай, Чудо! Дай, Вайс! Вайс ще стигне първи до топката, да видим обаче какво ще направи. Давай, Чудо! Давай, Чудо! Давай, давай, Чудо, браво! Давай! Тази последна точка. Останала ли е сила на Вайс? Давай, Чудо! Избира нова тактика да влезе между топката и Чудомир, да не позволява на Чудомир. Давай, Чудо! Стати играта, браво, Чудо! Той го мести заедно с топката. Погледнете, падат един върху друг. Чудо! Кой първи ще се добере? Не ръката вътре! Не ръката вътре! Вай, скара ръката оттам! Чудомир, вътре с него! Чудомир е на път да вкара топката заедно с Вайс. Давай, Чудо! Давай! Сантиметри делят Чудомир от успеха, но Вайс просто не се предава. И успява да задържи за момент топката. Да видим. Край!
точка за рибарите и победа! 7-4! Чудомир направи зрелищно представяне. Безапелационна победа срещу Вай. Браво! Отвечаме. Браво! Аз съм най-доволна от тази победа, тъй като сестра ми се запазва. Ако бяхме тиши на съвет, тя ще бъде номинирана. Абе, Кате... Моля ви, не ми говорете, супер бясна съм. Не, не съм кисела. Направо съм готова да ви изискормя всичките. Що ме? Оставете ме, не ми говорете. Нямаме. Логичното е аз да се радвам най-много за тази победа, защото тя реално спасява мене. Това ми беше най-горчивата победа до момента на обединяването. Много ме е яд, че наиграх. Рибари! Честито! Поредна победа! Уоу! Чудомир, ти донесе последната решителна точка за вашия отбор. Ти спаси племето ти от номинации. Запазваш шанса племето да остане цяло. Браво. Чудомир, ти осигури на рибарите спасителният тотем на SDI. С него племето ви е защитено от елиминации. До следващата седмица. Тотема ви дава гаранцията, че няма да загубите нито един човек от отбора. Тотемът е ваш. Мерси. Дръж ми. Рибари, това е осмата ви поредна победа. Ликувайте на воля. Територията ви очаква. Мерси. Много съм доволен от днешната победа. Много ценно е за нас, че успяхме да поставим жетварите в такава позиция, че в най-силния си състав, когато останаха 6, не можаха да се противопоставят. Вече между тях има конфликти, които са видими и на арената. Определено те са и много изморени вече от реката. Глада си оказва влиянието, има доста белези от игрите, доста травми. Много са разклатени. Така че тази наша победа буквално ги смаза допълнително. А сега, за кого е нужно? Тя се съди, че пуснахме Иваната, защото точно на това всъщност е по-добрия вариант за Иваната. Той няма как, ние не знаехме, че той ще заразиш, не? Не, това дори в смисъл за нея е по-щадящо. Са там, колкото и да е, един мъж няма да я тренира така, защото няма да е на кръв. Да, една жена много повече ще иска... Ако са бяха да хапали с Ваня или с жири, ще да си е майката. Лепе, какво искал? Ако за това се сърди. За това се сърди, ама и за другото се сърди, после също Влади пак. Вика, си майката. Ео! Жатвари! Тази битка отреди присъствието на още един ваш войн на елиминациите. Тази вечер вие ще излъчите втория номиниран за седмицата. Ще се видим по-късно. Територията ви очаква. Осма поредна загуба, не знам, това вече може да го кажем като все едно сме прокалнатели, не знам. Не знам как да го тълкувам. Сега вече идва най-гадната част, която 100% ще се изправя срещу някой от моето племе. Това ще е най-гадната битка според мен в цялата игра, откакто съм в игрите. Това ще е най-гадната и най-тежката битка за мен. Хвърлих толкова много усилия в тази битка и когато в последствие разбираш, че усилията са напразни, е малко разочароващо, но все пак тази битка беше доста трудно да бъде спечелена от нас. Ревим се направо. Ревим се, ама задържа. Хора, пак взехме някакви точки до... За мен това беше така, много... Взехме точки за поведение на стратегията. Да. А това е как извадиха жената, аз направо това припаднах. Просто не можах да го повярвам. Да, да играят нашите две жени. Ма добре, че извариха, ви казвам, тая жената, за да му ние да си направим стратегията така.
Защото ние че ще играем фейрплей, ще си пустим наши две жени. Да, и щяхме да вземем точки, а сега и двете бяхме жертви и нямаше как да вземем точки. Да, ама после взехме. Да, пак те взеха. Да, ама после взехме, затова въпусахме жертви. Определено ме беше малко срам да изляза срещу Йоана, тъй като колкото и да е добра, тя е силен играч, но колкото и да е силна, мъжката сила в тази игра и килограмите си оказваха огромно влияние. Разбираш ли, значи фактически не се знае, че там 50-50 му и още сме там да се борите. Да. Разбираш? И шеха... И ще си играем ние мъже срещу мъже. И ще се стане истинска битка, както трябва. Те процедираха за стратегия и не процедираха за стратегия. Много не спортсмен. Стиграха честно, но без чест. Може би е честно и е по правилата, но за мен е победа без чест. Не е победа. Не е важна само победата, а начинът по да който покажеш обстигаш. Малко чест, да, достоинство, мъжкарска да, битка. Да, опитвам се да ги оправдая, искам да запазя племето си. Там, бате, и ние сме по 80 кг най-много от тук и това е. Нямаме 90 кг. Ние нямаме 85 кг. Вече да. Но в момента нямаме 85 кг, но имам преди, че сега малко-малко мъжество да покажат, бате, аз за мен това... Аз... Просто нямам думи. Ео! Ох, тази усмичка. Ху-ху. Ядосах се много. И не само, защото стоях и бездействах. Днеска оглозгахме кокала. Човек, днеска буквално е така пирона, тупко вчера. По главата. Бой! Бой! Или по главата също. Според вас избраха ли кофти стратегия? Не, избраха много хитра стратегия. Много хитра стратегия. Дори бяха топов да топ стратегия. Ние бяхме тупите от към стратегия. Прибяхме се тука, победи ви, обаче Екатерина, естествено. Тя, ако не се нещо на муси, ако нещо не каже лошо, ако не е нещо не то, човек просто не може и за 3 часа да бъде позитивен. Какви 3 часа? 3 минути си е много. Кое не ти хареса на стратегията на тебе? Кажи си го, да си го изкажеме, за да мога да си... Да първо на стратегията не ми хареса. Факт е, че в който разбрахме, че няма значение мъж срещу жена ли се бие, автоматично мен ме шитнахте от играта. Нормално е да изкарат жена. В смисъл, там има логика, окей. Но по-добре мен да опредаш, отколкото малката ми сестра. Не знам как щях да се справя, не знам колко тежко ви е било на вас, но първо тя ми е по-малката сестра, второ е ранена. И трето, жените изобщо не бяха определящ фактор в случая. Това е от към критика към наш отбор. То тапанар Тодор да стои да обяснява колко неспортсменско било да излизат мъже срещу жени. Той няма избор какво да каже друго в тази ситуация. Ама като няма избор какво да каже друго в тази ситуация, не изпращаш на първо четене жена срещу мъж. И второ, не излизаш ти срещу единствената жена от среща. Реално и да бяхме изкарали някои от мъжете, те пак щяха да направят същото. Ти защо 100%. Трябваше да минаваш втори път изобщо? Защото стратегически това беше единствения начин. А и дори физически за нея е най-добре да излезеш. Да, и Тодор ме пази човек. През цялото никога време, Тодор се държа супер спортсменски. Не знам какво да кажа тук. За мен Игри на волята не е място за лични отношения и семейни връзки, защото в случая рефлектират върху битката. Ако Йоана и Екатерина не бяха сестри, Екатерина нямаше да има никакъв проблем да пусне Йоана да се бие срещу който иде. От началото си обясняваме, че не трябва да има фиксиране върху жени, мъже. По-силни и по-слаби играчи се гледат отделено според мен кой колкото може, кой колкото е подходящ за тази игра. Казвате това, че теб в началото те извадихме, според мен беше наистина, защото си най-слабия физически в такъв тип битка. Йоанчо дори да е леко контузен, затова и попитах, коя аз чувствам по-силова. Миленски, с цялото ми уважение, играта започна от преди 2 месеца. И вие като племе, сега без да ми се сърдите за изказването, ако имахте малко повече акъл в главите и чисто стратегически го бяхте погледнали от гледна точка, окей, може да направим перфектната седмица и да загубиме днес, а адекватната ви номинация съм аз. И е неадекватно единствената, която не играе, да бъде номинирана. Така че ето ти игра.
аз все още не смятам, че беше някакво сериозно избухване, но определено си показа част от нормалната Екатерина. Аз затова ти казвам, за мен не е важна стратегически играта. Нямам коментари. Ако искаме да тренираме, може да играме за загуба, нали сеш? Да. Значи, можеше никой да не си дава кръв и супори. Никой няма да играе за загуба и това ми е пределно ясно. Не, така, защото ако играеме стратегически, няма да играеме за кръв и супори и ще щадиме, защото можеше да ги пуснем те да ни бият и да те думнаме тебе, ако играеме стратегически мисля, по най-тъпия начин. Това мисля, че е тотално под достоинството на всеки един от тук присъстващите. Тогава за кого коментираш? Всички тези конфликти за нея са борба за ценности, в които вярва или поне така го изкарва. Но дълбоко в себе си най-вероятно осъзнава, че просто си е много комфортно в зоната на скандала и се чувства по някакъв начин доминант там. Там се чувства силна и това е приятно. Жатвари, добре дошли край огъня. Добре заваря. Положението за племето ви е наистина тежко. Влезнали сте в спирала надолу. Водовъртеж, който ви тегли към дъното. Утре на арената един от вас със сигурност ще напусне играта завинаги. Това са фактите, които трябва да приемете и да разсъждавате какво може да направите от тук нататък. Днес отново демонстрирахте невероятни качества на арената. Бихте се до последен дъх. Но победата отново отиде при рибарите. Това със сигурност действа ужасно обезкуражаващо. Тодоре, ти си вечният оптимист на племето. Как виждаш изход от тази криза? Воля. Само волята ще покажа. Любо, останала ли ти още воля да се бориш за победата? О, да, със сигурност ми е останала още воля. Въпреки условията, в които сме поставени в момента, врагът ни превъзхожда, така да се каже, чисто статистически, но точно това са моментите, в които всъщност ние може да си тестваме лимитите и границите и трябва да покажем малко повече воля, дори отколкото си мислим, че имаме. Имам още какво да покажа и затова гледам напред към финала и силно се надявам да успея да стигна до там, но не на цената, не на всяка цена. Влади, как смяташ, че племето трябва да излезе от тази криза? Ами, според мен племето трябва да излезе от тази криза, като се мотивира, като повярва в себе си и като днес направи правилни номинации. В днешната битка и преди това получих твърде много контузии и не съм сигурен, че ще съм достатъчно полезен за племето. Има още какво да докажа тук в Игри на волята, но се надявам тази вечер моите съплеменици да се съобразят с желанието ми и да ме номинират, защото ако останем петима човека и един от тях е контузен, според мен обричаме племето на гибел. Жатвари, мога да ви кажа само едно. Колкото и безнадежно да изглежда положението, шанс винаги има. Играта позволява да станеш победител дори от най-трудната позиция. Въпросът е, ще намерите ли сили и воля, за да се измъкнете от бездната. Време е за номинации. Трябва много внимателно да прецените кого ще изправите срещу Тодор утре в елиминационната битка. Правилата на номинациите вече са ви познати до болка. И преносно, и буквално. Тодора, ти вече си номиниран. Започваме от теб. Кого номинираш ти и защо? Ще номинирам Влади, тъй като той сам реши това нещо. Ти нямаш лични предпочитания срещу кого да се изправиш утре? Нямам никакви предпочитания. Смисъл, за мен е без значение. Всички са силни играчи, срещу които да се изправя, ще е чест за мен. Истинска чест.
Добре. Един глас за Влади. Ваня, кого номинираш ти и защо? Аз също ще уважа желанието на Влади, колкото и да не искам, особено след днешната битка. Днешната битка на мен ми доказа, че не само Влади има воля, има повече от воля. Той не предполага какви сили има в него. Можеше да се откаже, но той не го направи и се бори до края. За мен това е достойно за уважение и ми е адски трудно, че трябва точно тази вечер него да номинирам, колкото и да не искам това нещо. Благодаря, Пенчо. Вайс, ти си наред. Първо искам да кажа, че рибарите са смешниците, страшни парачовци. Къв страхливец трябва да си ти, за да изкараш едната жена в този случай? Играха по правилата, играха честно, но играха без честно. До тук, че после ще стане страшно. Номинирам Влади заради исканията му. Трудно ми е, много време сме прекарали заедно. Имали сме някакви пререкания, сдобрявали сме се, минали сме през много заедно за това време. И искам да кажа, че е един много благ човек. И е истински отборен играч. Това е просто един, само един истински отборен играч може да направи такова решение, за да може отборът да продължи напред. Номинирам Влади. Любо, твой ред е кого номинираш ти и защо? Уважавам искането на нашия капитан. Обаче няма да го изпълня. Сърцето не ми дава да го номинирам. А пък хлапето е моя кауза за добрия пример. Затова номинирам Вайс. Джералдин, твой ред е, слушам те. Аз също няма да се съобразя с Влади, ще извинява, но той ми е буквално като голям брат от началото на предаването и винаги ми помага и ме подкрепя. Въобще не мога да си представя да някога да гласувам против него за каквото и да е, защото просто принципите ми не ми го позволяват. Любо, абсолютно по същата причина, не мога да го номинирам. Ако не беше той преди битката с Ивайло, аз щях да получа 3 инфаркта, защото просто той стоя с мен до късо и ме успокояваше през цялото време и на другия ден го избрах за съюзник и отново през целия ден ме успокояваше и наистина, ако не беше той, не знам какво ще да стане с мен. Така че не ми е приятно да номирам Вайс, но не мога да номирам другите двама. Обеща да слушаш батковците още от начало. Ако и те слушат, Влади, ти остана последен. И аз тогава номинирам Вайс. Поради причините, че от началото сме с него, може да не сме се разбирали от самото начало. Надявам се да сме намерили път един към друг и да сме се сдобрили, да сме се оценили като хора и като личности. И за напред да си останаме така близки и приятели. Нали знаеш, че сега изпадаш в изключително деликатна ситуация? Да, знам. Ти имаш 3 гласа. 3 гласа има и Вайс. Като капитан, ти трябва да вземеш решението кой от вас двамата да излезе на арената срещу Тодор утре. Аз съм го взел решението. Слушаме те. Аз ще изляза срещу Тодор утре. Моето скромно мнение е, че това е една истински достойна постъпка. Благодаря. Истинска постъпка на истински капитан. Постъпка на човек, който може да служи за пример. Надявам се. Тодор, Влади, племето взе своето решение. Бяхте приятели, но утре ще сте врагове. Битката ви е за оцеляване. И тук стратегии няма. Победителят остава в Игри на волята. Победеният изчезва от историята по-нататък.
Напред продължават само най-добрите. А на финала, войнат с най-силна воля ще спечели 100 000 лева. Територията ви очаква. Че няма да си на мушка, докато Любето и Влади са тук. Че я превъртиме тая игра, аз ти казвам. Взема нещата в свои ръце. Почваме с загрявка, Ники. Килограми, бял дроп, черен дроп, всичко отиде по дяволите. 20 лицеви опори. По-бавно. Готово. Е, как готово? Готови ли сте за битка? Да! Екшън! О, какво става? Заклеща си кръка! И край! Времето ти в Игри на волята изтече.